Шефе! Да. Шефе, помагай! Шефе, помагай, бе! Пак ли, бе? Пак. Писнено от вас, да знаеш. Хайде. Аман, сваляй гашто. Сваляй, хубаво сваляй. Давай, шефе! Разпори краката. Аман, значи, от вашите номера. Как не се научихте, бе? От дума не разбирате, бе. Чакай, къде е? Ей, тук има, и тук има. Дай. Стискай сега. Искам. Айде. Давай, боли, бе, шефе! Боле ми. Още малко има. Дай! Отдолу има, стой така. Така. Ама аман да ти кажа. Глей. Виж кой имаш отзад. Ще се отучите да си бършите задниците с хартията от турбите от цимента, бе. Да. Ти пък вземи купи туалетна хартия най-накрая. Няма да купа туалетна хартия, просто ще ползвате на турбите, ама чистата страна, а не тази с цимента отвътре. Съсипахте строежа. Обсерватория го направихте, обсрахте го от всякъде. И ръцете ми се вмирисаха на цимент от вашите задници.